Така, ето ни отново. Сега тук на базовия модел има една плътно железо като противотежест, ми се струва. Тук ако се вижда. Ето го. Това нещо. Докато на другата кола го няма. Ето тук е празно. Така, някой запознат ли е тази тежест да не е сложена, защото на новия мотор от тази страна има компресор за климатик и хидравличната помпа, да не би да е сложено като противотежест да обира центъра на тежестта ли, нямам си на представа ясно. Его е това, тук си плътно железо е отдолу цялото чугун. И не знам дали да го махам. Иначе, като цяло, е прехвърлен климатика радиатора. Тук е събрано. Цялата инсталация от другата кола е прехвърлена. IBS-а го изхвърлих, защото е много играчка. Това са му кабелите на IBS-а. Изрезах му буксите назад. Но за тази център на тежестта ми по-скоро не е проблема. И тук вече е инсталацията от колата с X3 се прехвърля всичко в момента. Еми това е. Та мисълта ми още един път. Някой, ако има информация за тази противотежест, да каже. Тук няма нищо отдолу. Его е празно пространство.